То най-добрия набой тук. Също ги учи. Здравейте, приятели, аз съм Валентин Трифонов и добре дошли в новият... Това е малко, ти си ти, бе. Ти се знае, искаш да се пробваш, че нещо не разбрах. Ей! Я май нас не ни познавате, а? Да? Това са нашите нови съперници в нашия боулинг челендж. Да видим дали ще се справя срещу Ал Капоне и Ремият. Адаш. Ще го биеме на 0! Да видим как ще се представим и дали ще имат шанс срещу нас. Между другото, ще получат хендикап, т.е. бонус точки към тяхната игра. Ще играят те в отбор срещу мен, Валентин Трифонов. Давай качи. Сега е време за един страйк, като е една оскопалерна, вече с по 50 км в час. Оставаме един къдно. Това беше учебно.
Ти направо се е хванал вече. Ще гледам да ви... Приключи загрявката. Бихаме, обаче аз се правих на играч, на идиот едновременно и сега е време да им разкажа играта. Както му викаме на наш език? На наш език гътърбол, т.е. топка в канала, 0 или още не е вариант. Мога ли да го Оп. Добре. А що не почваме направо? С първия удар. Първи удар, първи страйк, сега започваме играта. Трябва да се после да мотивира еди кой си ударил, еди кой си почти да е... Слава, слава. Сега. Човека с шансовете. Човека с шансовете. Сега правя строй. Строй, Ти ще кажеш ли нещо за... Мога да кажа само успех. Има и този пропуск. Нещо друго? На мен ми викат Валю Prediction. Каквото кажа, това се случва. Говоря в боулинг. Арсенал. Но няма да говоря за предикшените. се направихте страйк. Надявам се да направя само добре страйк. Например, направиш два страйка. Сегашния резултат. Сега Вало води с малко. Ще видим дали ще продължи. Той направя десетина точка. Има шанс да ги обърнем и аз и да не му да вземе повече. Чакаме. Да. Айде, майстър, това от тебе го учи. Значи учител почва да стават нещата, които ни преподава.
древния се справя, аз просто не знам някой път по-странно и бита много малко точки и някой път направо ще влиза отстрани. Сега ще видим какво ще направим. След като Вало хвърли. Я да видим. Уреден. Те имат един или два удара, които бяха 0, но са 1, като ще ги извадим от неговия, от техния резултат. Близо, близо. Малето му вика страйк, какво добре. Нещо почва да те догонват, почват. Дружки. Аз се опитвам да ни славя на нещата сега. Ево. Беше те верно да ме научи въобще. Въобще нямаше да съм толкова добра сега. Я видим. Но целиш ли страйк е... губиш. Доста ни водиш. Нещо да кажем. Резултата за сега. Настъпи време за най-важния фрейм в играта, именно 9-тият фрейм. Това е последният фрейм, в който могат да се отвоят точки. В момента моят мак според точките е 191. В момента са 114 точки. Да видим дали ще успеят да се справят. 114. Неговото е 190, нашето е 100. Вало май не е доволен. Могат да го достигнат. Ребята. Сега златен шанс за Капоне. Ако успее да събори тези кегли, може би ще ме победят. Но само може би. Само може би. Шансът е да спечелят. О! И... мале. Дали се доближават вече? В момента ако затвори, съм обречен. Треньора нещо се оплаши. Това беше. Решаващото хвърляне. Я да видим сега. Айде, Вало. Няма да има страйк за победа. Я да видим. Сега ще го помая. Аре, давай, Вало. За победата. За победата. Няма страйк. И победа за Капоне и Древният. Я, дали? Ето официалният резултат. 140. Точно 8 точки. Добре, че ви показах как да го правя. Айде, тренер. Благодаря много за играта, пича. Абонирайте се, надяваме се да сте се забавлявали. Так. Това от нас. Аз няма какво да кажа. За съжаление загубих, но очаквайте ново видео, в което може би да ни върна, може би не. Ще видим в бъдеще. Ако ви е харесало видеото,
лайк, subscribe и ще се видим следващия път.